Уважаеми госпожи и господа, добър ден и добре дошли в Икономически университет Варна, където днес ни събра поредното събитие, инициирано от Института на дипломираните експерт-счетоводители, който е стратегически партньор на нашето висше училище. Приятно ми е да ви представя нашите гости. Илия Илиев, член на управителния съвет на ИДЕС. Доктор Антон Сфраков, регистриран одитор, член на управителния съвет на ИДЕС в периода 96-2002 и преподавател в нашия университет до 96-та година. Мариан Николов, председател на регионалната организация на ИДЕС във Варна, професор доктор Евгений Станимиров, ректор на Икономическия университет, професор доктор Надя Костова, заместник ректор по научно-изследователската дейност и развитие на кадрите и сертифициран лектор в ИДЕС, професор доктор на историческите науки Иван Русев, председател на управителния съвет на Центъра за стопанско-исторически изследвания и преподавател в Икономическия университет Варна. Добре дошли и на цялото академично ръководство на Икономическия университет Варна. Добре дошли на колегите, които уважиха събитието. В центъра му днес е професор доктор Димитър Добрев, който е определен от своите ученици и стъкнати учени като основоположник на съвременната счетоводна мисъл в България, който справо се възприема от поколенията за патриарх на счетоводството в България. Бил е основател и директор на ИДЕС. Сега ще поканя Илия Илиев, член на управителния съвет на института, да представи идеята, която днес ни събра тук. Уважаеми господин ректор, уважаеми представители на академичното ръководство, колеги и приятели, идеята да се съберем днес е да връчим официално на университета от името на Института на дипломираните експерт-счетоводители една книга, която достигна до нас благодарение на професор Русев. Той ще каже няколко думи след малко. Която е дисертацията на професор Добрев, която е защитена през 1911 година. През 1911 година в Германия. Колегите Антон Сраков и, както казах, Иван Русев, ще кажат малко повече за книгата. Тъй като имахме шанса да се докоснем до тази книга, вие ще видите оригинала. В ИДЕС решихме да направим фототипно издание и да го подарим на всички икономически университети и висши училища в България, тъй като това представлява един изключително ценен така, знак за развитието на икономиката и на икономическата мисъл в България. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието. Заповядайте, господин ректор. Благодаря. Приятно ми е да дам думата и на професор Станимиров. Уважаеми колеги, за седем път ще се обърна към колегите от ИДЕС с думичките благодаря ви. Благодаря за това, че сте не само наши приятели, наши партньори, за това, че милеете за развитието на счетоводството в България, за това, че пренасете опита, експертизата, която имате към университета, към нашите студенти. Когато се качвах насам към третия етаж, се върнах 30 години назад, когато бях студент и ясно се откроява един фрагмент така от моето студентство, когато бях в библиотеката. Посегнах към една книга. Не знаех каква е, просто я отворих и се зачетох в нея и тя беше изключително актуална. Говоря ви за 1990 година. И продължих да чета, разгръщайки различни страници и все пак отворих отпред да видя кога е издадена. Оказа се, че е издадена 1929 година. Но тя звучеше, като че ли беше написана вчера. Правя препратка, правя аналогия с това ценно издание, което държа в ръцете си в момента. И това е именно мерилото за големите автори, за големите професионалисти, които са писали неща, които десетилетия след тях и столетия след тях имат непреходен характер. Сърдечно благодаря за това издание. То ще бъде съхранявано в нашата библиотека. Възприемам го като един мост между Свищов, София и Варна и не мога да не се сетя за
Нещо друго, което много силно ме беше впечатлило в монографията на професор Русев, за това, че камерата, индустриалната камера в София не искала да се създава висше търговско училище във Варна, а самата камера в София е дала пари за подкрепа на висшето училище във Варна в последствие 2-3 години по-късно. Само на база на взаимодействие, на мрежи от контакти, на мостове между минало, настояще и бъдеще, между бизнес в лицето на ИДЕС и университета, между различните образователни структури можем да вървим напред. Така че сърдечно благодаря още веднъж. Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги, гости на това приятно събитие, аз накратко ще кажа как стигнахме до книгата. Преди близо година, на 14 декември 2020, имах една медийна изява, участие в гледаното предаване на националната телевизия История БГ. Темата тогава беше стопанско развитие на България от освобождението до края на Втората световна война. И се оказа, че предизвика изключително голям интерес, вероятно заради интересната стопанско-историческа тема. Аз лично бях приятно впечатлен от този интерес. Много хора бяха гледали предаването, имаше голям отзвук. Няколко дни след предаването на имейла, служебния имейл, с който съм видим в интернет, разбира се, като преподавател на Икономическия университет Варна, получих едно много интересно писмо от доктор Димитър Добрев, който се представи, че е внук, тъй като между прочим в края на предаването, завършвайки с последните реплики, споменах, че предстоят големи годишнини. Тази година, между прочим, се навършват 90 години от създаването на Института на заклетите експерт-счетоводители. Доктор Добрев от далечна Испания гледал внимателно предаването и ми писа човек, аз съм внук на професор Димитър Добрев, и много ще ми е приятно, нали, да установим контакт. Наистина направихме един много интересен контакт с поне 30-40 писма. Всяка седмица аз му изпращах по едно писмо, в което прилагах PDF на моя публикация, книга, сборник с статии, конкретна статия. Той много внимателно ги изчиташе. Докато не го изчетеше, не ми вършеше отговор. В отговора винаги имаше така обяснения, тълкования. И така, оказа се интересна личност, между прочим, не само защото по бащина линия е внук на професор Димитър Добрев, на когото носи името, а защото по майчина линия същия този човек е правнук на големия наш политик, министър-председател от недалечното минало, Александър Стамболийски. И така, постепенно минахме на ти, в края на май имахме възможността да се запознаем. Разбира се, аз веднага го свързах и с колегите и приятелите от варненската група, варненския клон на ИДЕС, с които имаме дългогодишно професионално сътрудничество и приятелство вече почти от 20 години. Те бяха възторгнати от това. Самите те също установиха контакт с Митко Добрев. И така, докарахме го във Варна, видяхме се във Варна, в резултат на което получих този ценен подарък. А след като той е мой подарък, това е всъщност изданието оригиналното, то естествено беше подарък и за цялата общност. И от тук нататък идеята и реализацията беше на, пак казвам, колегите и приятелите от ИДЕС, конкретно от Варненската група, които направиха това великолепно фототипно издание с кратък, но доста съдържателен увод на доктор Антон Свраков. За мен няма нищо случайно за това нещо, тази днешна наша проява, това така днешно наше мило събитие. Защо? Защото котленецът Димитър Добрев защитил своята дисертация преди 110 години, не случайно той е отбелязан като котленец, разбира се, посвещава и на милата си майка. Впоследствие се утвърждава като едно от големите имена на българската икономическа и в частност счетоводна наука в междувоенния период. Знаете, негова е заслугата за и той е инициатор и създател и дългогодишен първи председател на Института на заклетите експерт-счетоводители. Една много модерна структура, в която много активно участие и присъствие имат и варненци. Варненската група, която достига до 20 на души през годините.
А това са хора, които са били тогава на времето възпитаници, някои от тях и преподаватели във Висшето търговско училище във Варна. Много активни дейци на Института на заклетите експерт-счетоводители. 90-те години на миналия век, знаете се, възстановява тая структура под името обаче Институт на дипломираните експерт-счетоводители. И тук вече от мое лично наблюдение смея да твърдя, че варненското присъствие също е много осезаемо, именно в лицето на една част от хората или всичките тук, които присъстват, а и други може би. И не случайно, именно тук се така предприе идеята за фототипното издание, за подновяването на спомена за професор Димитър Добрев. Тези хора, които днес са в ИДЕС и включително от Варна, много добре знаем, са негови преподаватели и по-настоящем или бивши преподаватели, със сигурност възпитаници на Икономически университет Варна. Така че лично за мен това е един много емоционален момент, който показва, че науката, когато се прави по правилния начин, когато се популяризира по правилния начин, достига до точното място и самата тя може да бъде един много ценен капитал. Уважаемо академично ръководство, уважаеми дами и господа, аз по-скоро ще се върна към един сентиментален спомен за професор Русев. Добре каза, аз това е сентимент. Още повече ще го свържа и с това място. Някъде може би 84-та година, като млад асистент, трябваше да пиша бърза дисертация, бях се амбицирал, казаха, ще пишеш за народното стопанство. Аз обаче се рових в историята, философията беше ми по-интересно. И тогава ми попадна нещо, което за съжаление беше прибрано. Знаете, по-възрастните имаше инкриминирана литература, старите буржуазни автори не бяха долюбвани. Попаднах на един реферат или сказка, четена от професор доктор Димитър Добрев в 37-ма година пред почитаемото събрание на заклетите експерт-счетоводители в София. Това великолепно есе в моите разбирания е възхитителен преглед на счетоводството. Той така се нарича счетоводството в своята научна основа, в своя произход и научна основа, където той разглежда от древността през римско време, през средновековието, през Лука Пачоли, наречен баща на счетоводството, и стига до съвременните немски теории, на които той е, разбира се, изразител през 30-те години. Само че това не е все по счетоводство. То рязко се различаваше от всичката литература, която бяхме чели, за съжаление, на български и руски, ако можеше да се покрадне нещичко от тук-таме. Това беше есе по история на културата. Смел мога да кажа това, защото думите не са високопарни. Думите са искрени и това се разбира. Ето той казва, той говори за счетоводна идеология. Ето той не говори за счетоводство. Счетоводна идеология. Други автори, особено французите от този период, обичат да кажат счетоводна философия. Все едно е. Той казва, за да се разбере счетоводството, трябва да се изживее. Само който го изживява, той може да върви нататък. И завършва, разбира се, с думите, както той казва на великия Гьоте, който вероятно някои от вас знаят, но в произведението си Вилхелм Майстер в един диалог казва, че счетоводството това е едно от най-великите творения на двойното счетоводство, най-великите творения на човешкия дух. Прочитайки това нещо, аз честно да ви кажа, имам чувството, че пътя ми в разбирането какво трябва да пише и какво трябва да правя се промени благодарение на стила, познанията, задълбочеността, сравненията, които той правише, и си казах, о, счетоводството съвсем не е суха наука, каквато ние самите сме си я направили. То трябва да бъде преподавано и за него трябва да бъде писано по друг начин, така че дълбок поклон към професор Добрев. След време, 92-а година, вече неговия ученик и асистент, професор Иван Душанов, вече покойник, издаде първото фототипно издание на учебник негов. А пък през 2004 година в списание «Счетоводна политика» публикувахме това есе и може би най-голямата награда, която съм получавал, беше, че
покойният вече заслужил деятел на науката професор Коста Пергелов или Бай Коста. Аз се вълнувам. Ни изпрати едно такова поздравление, че сме го направили, че по-голяма награда няма. Благодаря. И ние благодарим. Благодарим още веднъж и на нашите партньори от ИДЕС за ценното дарение, с което университетската ни библиотека ще допълни колекцията си от редки издания. Дисертационният труд на професор Добрев ще бъде достъпен за всички наши преподаватели и студенти, които имат интерес към неговите научни търсения.